Еми, иска ми се да кажа, че смятам, но знаете, че тези три отбора са най-добрите в България. Не може да си кървим душите, така че ние всяка година правим всичко възможно да сме по-напред в класирането. Дай Боже да сме в тройката, но ще е доста трудно, така че ние играем матч за матч и вече на края на сезона ще се види. Конкретно оферти нямаше, имаше някакви запитвания, имаше писъници, но нямаше нищо черно на бяло, така че аз имам действащ договор в Ботев и затова съм още в Ботев. Еми, както всички знаят, наистина от много време Ботев няма победа с над Левски на Герена. Наистина ще е един много труден матч, но ние се надяваме така, че сме се подготвили добре за този матч и надяваме се да вземем максимума от матча трите точки. Не мисля, че ще са паднали духом, доколкото познавам треньора им, ще ги надъха много за този матч, защото е много важен за тях и мисля, че пред тяхните фенове ще гледат да се реваншират за тази загуба от АЕК Орнак.